Здравейте, уважаеми зрители на TV1. Вие отново сте със спортното предаване на телевизията, както всеки вторник в рамките на 60 минути ще обсъдим най-интересните теми от света на футбола, а и от света на спорта, защото само след 10 дни започват Олимпийските игри в Париж. Все още сме подвластни, разбира се, на финала на Европейското първенство, но пък вече мислим и за старта на българския шампионат. Само след 3 дни отборите от Първа лига дават старт на новия шампионат. Гост в студиото днес е самия колегата Тодор Шабански. Здравей, Тошко! Здравей, благодаря за поканата. Благодаря и ти, че си в нашото студио за втори път, ако не се лъжа. Така, ще започнем с това, което все пак гледахме в последния един месец. Испания, за мен абсолютно заслужено, триумфира с титлата на европейски шампион. Не съм привърженик на Испания, но въпреки това трябва да призная, че те бяха наистина най-добри отбори. Успяха да направят нещо, което до сега не се е случило, да постигнат 7 победи от 7 мача на европейски шампионат. Да, безспорно, никой не подлага европейската титла, дали е заслужена. Абсолютно заслужено. Те играха най-добрия футбол. Минаха през 4 отбора, които са световни шампиони. Победиха Италия, победиха и Германия в един много труден мач, победиха Франция, нали, елиминираха ги. Хърватия, нека не забравяме, защото те са също топ отбор в световен мащаб. И накрая победиха и Англия. Сега, тъй като няма смисъл да говорим дали заслужено, по-скоро въпросът е защо Испания показа такъв футбол и с какво беше по-добра от другите. Аз имам няколко обяснения. Първо, Испания вече е надградила над онази система тики-така и вече играе много по-директен футбол с непрекъснати атаки и с много силни флангови футболисти. Изобщо това европейско първенство беше първенството на фланговите футболисти. Ако погледнете и Германия с Мусиала и с Сане, ако погледнете дори и Англия, който и да е отбор, да не говорим за Папе, и най-вече двете крила на Испания, които действително бяха фантастични. Това е едното обяснение и то рязко контрастира с така досега нали, използваните системи, но това използване на фланговете разтваря противниковите защити и отваря много възможности, потенциал за празни пространства и естествено повече положения, повече възможности за гол. От друга страна, това, което много хора изтъкват, е, че този треньор много отдавна работи с повечето от тези футболисти. Ние виждаме, че има рязък контраст между това, което показват клубните отбори, където един треньор може да работи непрекъснато и всеки ден със своите футболисти. И как, примерно, трудно Англия зацепи в това първенство. Нямаше такова сработване. Много от звездите, като Фодън, дори Белинграм, започнаха да играят чак на четвъртия, петия мач. Някои не започнаха, като Хари Кейн, да. Да. Но виждаме, че при Испания, това, че този треньор ги е направил 15-годишни, 19-годишни шампиони и върви с тези момчета, означава, че действително те имат една много добра сработка, а и показаха действително футбол на бъдещето. Точно много съм съгласен с това, че фланговете на Испания направиха разликата, защото поглеждайки центъра апарата на Испания, капитан Алваро Мората, той мисля, че има един гол общо на цялото първенство, за разлика от крилата, които наистина направиха разлика. Крилата е подпомогнати от много активни, изключително активни, почти с качества на крила, крайни бекове. Точно така, да. Точно така. И другото, което ми направи впечатление така при испанците, казахме, че нападателят, център нападателят не вкарва голове, но пък тези крила отваряха играта. Да прави впечатление, че от Реал и Барселон имаше по един футболист. Което за мен е един огромен плюс, защото виждаме, че от най-големите отбори футболистите бяха уморени голяма част и не показаха най-доброто от себе си. Да, прав си. А в Испания имаше предимно футболисти от Реал Сосиедад, от Атлетик Билбао, от двамата централни защитници, нали, един е игра в Саудитска Арабия, където едва ли се е изпотил, освен от джегата, чак толкова от футбол Лапорт. Да. Другото интересно е, че двамата централни бранители на Испания са също с французи.
Да, но това е нещото, което наистина ми направи впечатление. И има го това, умората от тези тежки първенства, действително, аз и споменах и при Англия, тези футболисти, които са изключително натоварени, това първенство им идва малко на нагорно. Точно когато... То се видя, играчите на Англия бяха много уморени. Да. И даже когато се стигаше до продължения, те отстъпваха инициативата. Не че в другите мачове, кой знае колко я държаха като игра, но отстъпваха много инициативата и умората, наистина, според мен, е на тези играчи, които бяха от силните отбори. Хари Кейн, ти не можеш да го познаеш на това първенство. Да. Дори не само за Англия, и за други национални Стефане, отбори. Стефане, но някак си, аз не, нали, поставам се на мястото на Саутгейт. Не можеш да започнеш без Хари Кейн, който ти е лидер, който ти е топ реализатор. Да. Вярно, че той не направи голямо първенство. Но аз искам да изтъкна, действително, според мен, критиките към Саутгейт са малко пресилени. Да, ти това четаха на това. Кажи своето нещо, защото аз имам моето коренно различно. Защото Англия ги следа много отдавна, аз им симпатизирам и въобще като нация и като първенство силно. И допреди 5-6 години Англия беше един отбор, който, както се казваше, да си фен на Англия, значи да си мазохист. На голямо аз съм фен на Англия от 40 години. Да, на голямо първенство тръгва с голяма кошница, нали, тая родината на футбола, така. Сега в последните 5 големи първенства, включвам и Лигата на нациите, Англия неизменно в полуфиналите. Да. Два финала на европейски първенства. Изключение на световното в Катар, дето беше четвърфинално с Франция. Другото е, да. Другото е полуфинал. Но това са 5 големи първенства, които са на сметката на Саутгейт, който от 7 години мисля, че вече е в Англия. 8, но да кажа преди да продължиш, новината от днес, че Саутгейт официално напуска националния отбор на Англия. От днес е новината. Има ли кой заместник? И заместник още няма, но той самия в едно кратко изказване каза, че вече време за промяна и напуска националния отбор. То беше очаквано, защото очевидно, че и той вече му йоха критиките повече, той търси ново предизвикателство, а може би и действително този отбор се нуждае от така малко разбутване, дето се казва. Но въпросът е, аз много се съмнявам, че следващия, който ще дойде, ще постигне това, което Саутгейт постигна. Да, вярно, Англия няма титла. Но Англия показа един много добър, модерен, практичен, атакуващ футбол. И сега вярно, че и много футболисти израснаха в последно време в Англия покрай тези треньори, които започнаха там да все повече и повече да се явяват. Покрай това, че Англия, в Англиград най-добрите футболисти, нали, от света, с най-добрите заплати. И селекцията на Англия става все по-силна. Но аз мисля, че периода на Саутгейт би трябвало да се оцени като един изключително успешен в историята на английския национален отбор по футбол. Дано следващия, който бъде, го надгради. Сега, моето мнение, защото аз също така съм фен на Англия, с изключение на европейското първенство, също бих казал, че периода на Саутгейт е добър. На това последното за мен е последното, въпреки достигането на финал, Англия в нито един матч не игра с тези футболисти, които има. Трябва да играе много по-атакуващо, не да задържат топката в защита по 5 минути и да не знаят халфовете какво да я правят. Другото, което Саутгейт в целия шампионат нямаше матч, в който да направи повече от една смяна в сравнение с предния матч. Той има критики, че не е победил Словения, че едва се измъква от Словакия и той не прави абсолютно никаква промяна в състава. Да, ма смените му решиха матча с Нидерландия. Смените, да, накрая. Да, с Нидерландия, дори и с Испания смяна в Карагола. Точно така, да. Да, но титулярният състав той не опита да направи някаква промяна. С изключение на едно наказание на централния защитник, който не може да играе Марк Гехи в един матч, с това, че пусна Коби Мейно на два пъти, вече медиите в Англия казаха, той има най-добрия процент, всичко ти го държиш резерва. Мейно направи едно силно първенство. Да, но той е единственият, който влезе и успя да пробие в титулен състав. Може би това, че той отвътре е виждал, че са доста изморени и доста изтощени. Когато си изморен, трябва ли да ги смениш? То трябва, ама аз казах, можеш ли да оставиш Кейн на пейк? Не, Кейн, така е. Проблем е за мен, че не играха толкова атакуващо, колкото има Англия футболисти. Прав си, техният стил на игра беше много предпазлив. Много предпазлив. Но аз забелязах друго. И то срещу, извинявай, че приказвам, срещу отбора като Словения, Словакия, там не може да си предпазлив.
Там трябва да излезеш, да си решиш матч първото полувреме. Забелязах, че когато се нуждаеше от промяна и когато, примерно, губеше матча, както в Испания, не знам дали забеляза, но преди изравнителния гол имаше едни 10-15 минути, когато испанците бяха смачкани и бих казал, че това им бяха най-тежките минути на това първенство. Да, имаше. И тогава Англия действително направи един много силен натиск, което значи, че имаше потенциал. Точно, но не го показах. Може би. Просто победния гол на Испания дойде в време, когато нямаше... Нямаше. Не, имаше даже една ситуация, която чистка от гол линията. Да, но все пак нямаше възможност да... Прав си. Футбол на Англия беше както и на Нидерландия. Беше малко по-зле. За Нидерландия все пак си привърженик, да кажеш. Еми, тежко го преживях, защото също като тебе смятам, че тази държава, много силна футболна по традиция, има добро поколение футболисти. Но този треньор предприя някаква свръхзащитна тактика, подавания през цялото време между двамата централни защитници. Да. И някак си без мачка. Дори като система и като ДНК на този отбор. Холандия от край време винаги е разчитала на нападение, на импровизация, на красота във футбола. А на това първенство... Холандия, мога да кажа, Нидерландия играеше един от най-грозния футбол. Вярно. Имаха и голям късмет. Трето място да отидат в потоп с Румъния и Турция. Първо, те се изложиха в групите, защото станаха трети в една много лека група, дето нямаше нали, супер фаворит. Е, Франция е фаворит. Да, обаче не от тези групи на смъртта, дето, нали. Да. С Франция направиха 0-0 в един много грозен матч, както и да е. Но трети останаха при условие, че те ще минат напред. И тогава им се усмихна щастието, че попаднаха в един поток, където до полуфинал те също не срещнаха голям съперник от тези големите държави. Да, играха с Румъния и Турция. Еми да, Румъния общо взето не показа нещо на това първенство. Да. Така че и аз съм за това, че холандците заслужаваха много повече и дано има смяна по отношение на треньора Роналд Кумът, който и при втория му престой също не показва нещо. Аз не знам, аз съм много противник на тези отивания и връщания. За първия път не се е доказал, избягал, отиде в Барселона, сега се връща. И защо националният отбор заслужава по-сериозно отношение. Кои отбори все пак ти направиха положително впечатление на това първенство? Изключваме, разбира се, европейския шампион. Който много добро впечатление ми направиха австрийците. Те бяха на косъм от това да продължат още напред. Играят един футбол, който те, нали, не случайно ги наричат малкия бундестим, но мога да кажа, че имат голям прогрес и голямо бъдеще. Очевидно, Австрия прави много, много добра игра. Швейцария също ми харесах. Аз харесвам те по-малките нации, които показват прогрес. Иначе, бих казал, че това беше много добро първенство. Интересно беше като интрига, но вчера си говорих с приятелите, кой мое мнение е, че поглеждайки играта на това първенство и предните първенства, това ми отстъпва много. Ми не знам, Стефане, първоначално мнението беше за супер първенство, защото то започна... Почна с голеади. Да. Голеади бяха много атрактивни матчовете. Верно, след това в фазата на елиминациите всичко започва по-предпазливо. Да, но... Отборите са още по-уморени. Почват да играят защитно и не смеят много-много да се отварят. И това оказа влияние. Три от четирите четвърт финала бяха с продължения. И защо винаги тази фаза първоначалната е по-атрактивна. Накрая матчовете не са чак толкова. Но смятам, че това си беше едно нормално първенство. Да не говорим друго, че то по отношение на фенове, на това, което видяхме по стадионите като атмосфера, ми скоро не си спомням да е имало толкова хубаво първенство. Германия, това е безспорно, да. Беше в... средата, Германия в средата на Европа. Ако имаше... го сравниме с предното световно, в Саудитска Арабия. Общи граници. Мичето още на първите матчове имаше по 20-25 хиляди души от една държава. Да. Това кога е било? Айде на финал да кажеш, нали, но... И та атмосфера, това, че отвънка оставаха много фенове, че се движеха с отборите си. Въобще футбол е жив.
И действително ние сме щастливи, че можем да наблюдаваме подобни форуми. Просто по време на европейско, аз така го чувствам, направо съм щастлив да гледам толкова мачове, толкова хубави изяви, такива квалитетни, такива фантастични футболисти, както примерно на Испания двете крила, Уилямс и Ламин Ямал. Ямал, добре. Ето, видяхме сега нов формат, много отбори, да леко да преминем към другата тема. Виждаш ли България на подобен форум? Нали, сравнява да я сравняваме с Испания, Англия, Германия, но ето отборите, които бяха, нали, по-ниско поставени. Словения, Словакия, Румъния. Не я виждам. Ако има някаква пролука през крив макарон, така да видим, това е Лигата на нациите. Той не е случайно Георги Иванов Гонзо, така загадна. Както бяхме на две крачки с Хубчев, когато беше, нали, там с Унгария, и с... Трябваше после с Исландия да играем. Исландия, точно. Ама ние не стигнахме въобще до там. Но дори и да стигнем, Стефане, ние ще играем някакъв в момента защитен футбол, такъв затворен, който е приоритет на Илиян Илиев. Не го критикувам. За мен той играе с една много стабилна система, защитна, без много-много да се мърда, дисциплинирана. Но това не е този футбол, който показват водещите нации на европейско първенство. Дори да се промъкнем, то ще бъде много хубаво, след 22 години, да кажем, или 24, следващото европейско, от Португалия, когато бяхме. Да, ние за световно обобщение трябва да мислиме там. Така. Но айде през Лигата на нациите да кажеш някакъв шанс. Ние нямаме футболистите, потенциала, дори бих казал и треньора, който да отговаря на изискванията на съвременния футбол в тези големи първенства. И ще стоим малко като... Кръпка. Да, отбор, който няма да се представи добре. Нека така да го кажа. Добре. Просто нямаме играчи, ти виждаш. Няма. Дори румънци, албанци, грузинци, те играят... Ние с тях трябва да сравняваме. Ние... Така, да, но те играят по Испания, по Италия, по големите първенства. Ние къде играем? Никъде. В общи линии. Най-добрата ни звезда е в Гърция. Да. Като тя отиде в Италия. И ако беше така на място подготвен, ако беше амбициран, аз казвам няколко пъти. В момента Десподов щеше да бъде по пътя на Бербатов и може би щеше да бъде в Англия. Ако беше си останал в Калери, след две години, да кажем, Ювентус, оттам един трансфер в Англия, в някои от отборите, но той си избрал обратния път, защото е по-лесен. Австрия, Лудогорец и сега Гърция, защото тук сме си така, без много големи претенции, голямата заплата, близо до България, ама другите отбори се целят в големите първенства. Съжаление, макар и не по футбол, но Сашо Везенков е тръгнал по този път след една година и явно ще се върне в Гърция, където си му е всичко окей. И той, Тодор Неделев, по същия начин, много наши футболисти. Да. Просто не са подготвени, дори да са талантливи, отиват там, срещат се, защото там си иска да научиш език, да си дисциплиниран, да се съобразяваш с отборници, с треньор, с последни тенденции в футбола. Всичко това се оказва влияние. Таланта си е талант, но един футболист комбинира много от тези качества. Така е. Българските отбори започва с две победи в евротурнирите, което е една добра новина. Айде, за Лудогорец, тя е задължителна срещу грузинския съперник, но Ботев Пловдив направи хубав матч. Не казвам, че надиграха кой знае колко Марибор. Имаше едни моменти, в които словенците, особено първото полувреме, направо смачкаха Марибор. И второто след втория гол на Ботев. Да. Но айде да първо за Лудогорец. Смяташ ли, че те вече са се класирали с това, че имат 3-1 преднина, утре реванша, 2 гола срещу грузинския отбор? Така изглежда. Най-вероятно да се класират. Не успях да гледам първия ми матч, защото се застъпваше с Англия, Нидерландия. Но видях така някои положения. Смятам, че няма да имат проблеми. Все пак Лудогорец е по-класният отбор. Това, което така проследих като трансфери, е, че тези имат един много силен защитник. От шведското първенство взеха. Да кажем и новината от днес. Те представиха четвъртия си нов футболист. Футболист от Олимпиакос взеха. Халф, точно да. Така. Името му Камара. Да. Агибу Камара. Така.
Но този футболист ми направи впечатление, аз така се позаинтересувах. Първо, той е купен и то за немалка сума от Лудогорец. За защитника. Говоря. Защитника, да. Той е швед от косовски происход ли, нещо такъв, има балкански происход. Но действително е доста класен футболист, поне по визитка и това, което, нали, коментират колегите. Така че смятам, те ще имат там силно подсилване. Взеха и немски вратар, ако не се лъжа. Четирима нови взеха, да. Да. Така че Лудогорец си продължава в познатото русло. Те си правят непрекъснато обновяване, селекция с чужденци. Българите ги няма. Школата им, която толкова се прокламираше, какво произвежда за сега? Аз не виждам школата, освен един Доминик, който отиде в Канада. Друг не си спомня. Няма. Има сега по другите отбори в А-група, но няма футболист, който да се наложи в Лудогорец. Нали? Ако вадиш за собствения си клуб. За това говорим, да. Така че те ще си продължат, предполагам. Тук ще продължат нататък. И въпросът е вече съобразно по-нататък как ще им дойде жребия. Дали ще успеят да влязат отново в това, което най-мечтава Шампионската лига. Да, те в групите са почти убеден, че ще влезнат на някой турнир, защото и в следващия кръг би трябвало да нямат проблеми. Така е, те като отпаднат от един турнир, отиват другия. Да, така че аз мисля, че Лудогорец ще играе и отново в групи. Въпросът е наистина в кои групи и доколко ще имат, разбира се, и късмет при жеби, доколко са готови. Кажа, си гледал мача на Ботев Пловдив, какво ти направи впечатление от този мач? Преди да кажа, само да кажа, че тяхната хегемония не е добра за българския футбол. Това е един от големите проблеми. И колкото по-скоро се счупи тази хегемония, колкото по-скоро се прекрати, толкова по-скоро ще се случи това, за което ме попита, България ще може да играе на голям форум. Това, че един отбор така смачква българския футбол и особено националния отбор, е много лошо. По отношение на Ботев Пловдив, изгледах матча му с Марибор и мога да кажа, че стана много хубав матч. Победи Ботев, нали, и то напълно заслужено, с една страхотна атмосфера. Върнаха се и толкова години назад с победа на новия си стадион. Но ще се подведат тези, ако смятат, че Ботев е сигурен за по-нататък. В големи периоди от матча Марибор показа класа. Имаше и накрая, дори след победния гол 2-1, този младият Илиев, да, който влезе като резерва. И след това имаше едно опълчение, така голям натиск последните минути. Изобщо аз забелязах, че когато се нуждаят, когато имат необходимост от това да вкарат гол, Марибор променя темпото и има потенциала, особено срещу Ботев, да стори това. Сега вярно е, че Ботев взел е... И там е доста променен състав. Променен състав. Този централния нападател идва с добра визитка. Хубав гол вкара много. Хубав гол от немското първенство, второ Бундеслига, но все пак действително и това да вкараш още в началото, при това такъв хубав гол е много важно за един нападател, защото той веднага получава самочувствие, естествено сила, енергия от трибуните, но много е силна там ролята на Ивелин Попов. Това ми прави впечатление, че той е лидер-та лидер. Мисля, че и от други места дочувам, и в съблекалнята, и по отношение на нещата, които треньора, той очевидно е кадърен треньор, Душан Керкес, иска да внедри, много голяма помощ му оказва Ивелин Попов. Така че Ботев ще бъде фактор в българското първенство. Много е хубаво това, че точно този отбор на този стадион ще прави едни хубави матчове и всяко едно гостуване и на ЦСКА, и на Левски, и на Лудогорец, на тези водещите отбори ще бъде истински празник. И е хубаво, че този отбор така се движи в тази посока. Но отново казвам, матча с Марибор там ще им бъде много труден. Със сигурност. Аз мисля, че ще бъде много труден матча на Ботев Пловдив. Сега, ти сам фана думата хегемония преди малко. Поглеждайки вече към българското първенство, което започва след 3 дни. Аз на пръв поглед не виждам някакъв, какъвто и да е вариант, тази хегемония да не продължи. Това е най-логичното, така ако гледаме преди поредното,
14-то първенство, което започва с хегемонията на Лудогорец. Но мисля, че сега още по-голяма е разликата. И то проблема е в тези отбори, които идват отдолу. Да, така е. Сега разликата с Левски миналата година беше голяма. Дори мисля, че тази година ще се съкрати, защото Левски мисля, че ще бъде много по-добър отбор от миналата година. Не само заради... Там е един нов Левски, горе-долу, 5-6 нови. Там... Нови футболисти. Отделно, че така новият треньор показа с работата си миналата година и преди това пред Лудогорец, че е способен, млад, амбициозен треньор и той ще даде едно израстване на Левски. Аз съм сигурен. Така че много ми е интересно как ще изглеждат сините и се надявам, че и ЦСКА бързо ще се трансферира, защото след този период, който преживя, изключително неприятен, кризисен, срамен бих казал, особено в края на миналото първенство, ЦСКА ще се умее бързо да се вдигне, но прав си и двата отбора са доста далеч от това да бутнат хегемонията. А аз си мисля, дори съм сигурен, че ако има някой, който да бутне Лудогорец, това ще са ЦСКА или Левски. И като потенциал, и като фенове, дори и като ДНК, като традиции. Много трудно виждам Черноморе, Ботев, Локомотив, Пловдив, така способни да направят това нещо. Ето миналата година, миналото първенство, Черноморе държа. И в един момент всички виждахме, че не са готови. Не са готови. Просто, да, за Европа, и то при условие, че срещнаха един изключително слаб ЦСКА, Левски да не говорим, в страхотна криза, но тази година няма да е така. Аз смятам, че и Левски и ЦСКА ще бъдат по-силни от миналата година. За Левски казах причините. А ти следиш ЦСКА по-отблизо, гледал си всички контроли. Какво гледах, ти прави впечатление? Ами прави впечатление... До момента разбира се, че контролите не са официални мачове, но все пак може малко да се... Така е. Първо, 7 победи в контроли. Не си спомням. Ние с тебе отдавна следим ЦСКА и в ринг ги следяхме, и ги гледахме, и ги записвахме, и ги коментирахме. Аз не си спомням, но това го оставам на страни. Все пак 7 от 7 не е малко. Това, което повече вдъхва надежда, е, че в ЦСКА се появи една много голяма агресия в играта. Една нападателна мощ и желание да пресираш съперника. Във всичките това се вижда. Контроли, да. Въпросът е до колко пък български футболист е готов да издържи на тази преса. Ами очевидно, че Стипич настоява за това нещо. Сега ще видим вече в истинските матчове. Той истинския започва още в началото. Аз дори си мислех, че този матч ще го отменят. Но явно, че ще го... Те Лудогорец нямат сметка в момента. Те нямат сметка и аз така си мисля в момента. За какво да чакат ЦСКА да се засили? Да. Но отбелязвам това, че набляга Стипич на работата по фланговете, макар че той няма флангови футболисти, но все пак слага халфове. Хайнц отляво, нали, Скарчев отясно. Включва Иван Тасев, новото попълнение, който се включи много добре. Това е второто нещо. Включването на млади български футболисти. Във всичките контроли той започваше с по 2-3 от нашите млади футболисти, а второто по време пускаше тотално нов състав, където всички чужденци общо взето излизаха. Така че смятам, че ЦСКА в момента играе един малко по-различен, по-правилен, по-рационален, по-атакуващ футбол и ги няма тези безкрайни защитни подавания, които до нищо не водеха и вбесяваха феновете. Сега, проблема при ЦСКА са страшно многото непредизвикани грешки. Това продължава да мъчи отбора, бързото предаване на топката и мисля, че това се вижда и от треньора. Така че има голям напредък, но все още е много-много далеч светлината в тунела за ЦСКА. Това мога да кажа. Там тече и една трансформация на ниво управление, която е много сериозна, но и много правилна, бих казал, тъй като отбора се трансформира от един президентски клуб, където всичко, от до, нали, дето казвам, купуването на туалетна хартия, минаваше през Гриша Ганчев и сина му, към един отбор, в който президента
Тоест, собственик, айде така да го кажем, собственик, общо взето, не е на първа линия и не е наяве. И мисля, че това е много правилно, защото общо взето така са построени всички водещи отбори. Аз не мога да си представя, че нали, собственика на Ливърпул или на който иде на Байер Мюнхен и така нататък, макар че те са малко по-друга система, излиза след всеки матч и дава мнения и така нататък, както прави, да кажем, един Венци Стефанов. Тази система бе наложена в България на бащицата, точно от Гриша Ганчев, и той с тази система успява някакси да се бори ЦСКА и Левски и да се промъкне със своя Литекс миналия век. Нали, чрез... И тоя век да, два пъти. Да. Но тази система вече остана... Отживяла. Тя остана в миналия век и се видя, че системата бащица в ЦСКА не води до нищо. Води до едно... Деца вика играйкане. Да, ама това е играйкане. И така, да. Затова смятам, че тази трансформация е изключително важна за ЦСКА, изключително полезна. Въпросът тук е, че има един голям риск дали тези три момчета, които поемат сега всичко на отговорността на бащицата, говоря за Мишо Александров, Стоян Орманджиев и Фичо, да. Дали те ще издържат тази огромна тежест на плещите си, защото ще бъдат атакувани от всякъде. То се вижда и от фенове на ЦСКА, че почват иронични коментари. Разбира се, да. Но трябва които да си мълчаха в последната една година, изведнъж излезнаха наяве с иронични коментари, но няма да ги коментирам тях. Но феновете трябва да знаят, че това е за добро. Аз мисля, че голяма част от феновете го знаят. Трябва да го знаят това, защото така, така се изгражда. И им писна това, което гледах 8 години. Точно така, да, където нали, всичко зависеше от бащицата. Отделно, че това, което имам като информация, ЦСКА осигурен в отношение на финанси 100 на 100, както се казва, което е изключително важно. Виждате какво става в другите клубове, дори в Левски, какви са тресения, НАП, пари, заплати и така нататък. ЦСКА в момента подписа с няколко футболисти и с заплати, които действително вече настигат Лудогорец. Само тук отварям една скоба, защото една червена точка, първата червена точка на това младо трио и на треньора Стипич е подписването, преподписването на договора с Иван Турицов. Това е нож с две остриета и една бомба, която ти я залагаш, за да избухне. Какво имам предвид? Съвсем накратко. При условие, че 6 години този футболист не е показал грам напредък. При условие, че нали, щеше да заминава пък така напред-назад. И сега изведнъж ти преподписваш с него за още 2 години с много добра заплата, което те задължава да го използваш титуляр. А феновете казаха, че не искат още от същото. Искат промяна. Там имаш Асен Дончев, нали, връщаш го, сега трябва да го махнеш, защото Турицов идва. Имаш младежки национал... Стойчев, но той няма да игра до края на годината. Да речем, не знам дали до края на годината. До там мисля, го че... Да. Тибо Вион го пускаш непрекъснато там сега. Той е халф, ти го квалифицираш. И защо ти е Турицов? Аз това не мога да разбера. По-добре да намериш някой, защото сега разбирам, че аржентински ляв бек взимат, който им е страшно нужен. А то уругваец. Уругваец ли? Да. Бил в Аржентина, но уругваец. Така, но там трябваше да се засилат с един десен бек, класически, хубав, такъв мощен, каквито видяхме, нали, да работят по същия начин на европейското първенство. И освен това, ЦСКА закъснява с крилата. Трябва да им флангови... Крилата и център на парата. Силни флангови футболисти, да. Сега онзи ден гледахме Бонасузов, гледах и другите му изяви. Може би още така много рано, мощен таран, но предстои му дълго утвърждаване. Нали? Не е в момента това, което ЦСКА търси. Според много хора, наистина ЦСКА закъсня с селекцията. За първенството ни първия матч след 5 дни. И наистина нямаш център на парата, нямаш ги крилата. Но пък от друга страна, моето мнение е, че по-добре да закъснееш, отколкото да вземеш 10, както така последните години. И сега се чуеш как да ги освобождаваш. Да. Защото тези никой не става. То се видява в последните трансферни прозорци на ЦСКА, че много малък процент, като махнем норвежци, един Карасо, остават в ЦСКА. Но... Сега се чуят как да махнат Юга, който предподписа за 3 години. По моя информация, не казвам, че 100%, но имам голяма вяра, са му предложили прекратяване също известни заплати. Той е отказал.
се чуват какво правят с Шакич, се чуват с... И по-добре, не се наземеш по-малко, които да се утвърдат, отколкото да вземеш 10 и после да се чуеш какво да ги правиш. Да, и защо преподписваш с футболисти, които са доказали са 6 години, какво ти чакаш от това футболист да стане? Трябва да е някакъв супер, но както и да е. Аз само добавям към тебе, че има обективни причини това нещо да закъсне. Нали, защото всеки път казваме, пак нищо не се направи, пак в последния момент селекцията. Тук изведнъж тази трансформация постави и Орманджиев и Александров, който нали, отговаря най-вече за селекцията, в една ситуация, където много бързо трябва да взимаш правилни решения. И затова нека да бъдем малко по-снисходителни. Естествено, нали, трябва да сме претенциозни към селекцията на ЦСКА, но действително те нямаха никакво време да се ориентират при тази много сериозна трансформация на клуба. И да, и след този безобразен сезон, който изпратиха, наистина те са нужни промени. Да, те да не могат говорим, да остават... Да не говорим, че ти наймаш нов треньор, да не говорим, че отбора бе оставен разбит. Последните 4-5 мача, това не беше отбор, това беше някаква пасмина, дето не случайно феновете нахлуха долу. Ми не, разбира. Това толкова несериозно да се отнасяш към играта и към марката ЦСКА, и към историята, и към традициите, и към всичко това, което е постигнато. Това беше обидно за трибуните. Не, че ги оправдаваме, но просто търсим но то е, причината... До един момент вече наистина капка, то прелива всичко. Така е. И затова има много работа да вършат в ЦСКА. И затова смятам, че е хубаво да им се даде малко повече време, въпреки, че в ЦСКА време няма. Почват мачовете и всеки иска победа. Така, мнението ти е рано, ама все пак за новия треньор, защото и за него веднага какъв бил този треньор, за какво взимаме чужденец, който не е доказан. Еми те българите минаха, кой да вземе? Аз следа много, много внимателно изявите му, дори и всяка дума негова, защото... Аз... Е, сега го нападнаха, че е казал, че нали, след мача каза, че целта била топ-5. Така, и купата, и топ-5. Смятам, че отдавна го твърда това. Треньор е изключително важен в един отбор и става все по-важен в днешния футбол. И затова много така следа отблизо дали са... направили правилен избор в ЦСКА. Този треньор е някаква много странна птица. Първо, той идва с една визитка от тъй наречени треньори цветарки, които всяка година си сменят. Общо взето, минало е през много клубове, което не говори чак толкова добре за него. Сега, това, което виждам като начин на игра, като ръководене от страни по край линията, като футболна философия, която залага в контролите, на мен ми харесва. Очевидно, че той опитва някакъв стил, опитва по-модерна игра. Да видим обаче как ще се развие от тук нататък. Нали ти казвам, първата червена лампичка ми е нали, този продължен договор на Турицов. Това треньора не може да... Значи, ако ти продължиш, значи задължително ти трябва да го развиеш този футболист. Което означава, че Стипич сега трябва да поеме ангажимента Турицов да заиграе изведнъж на съвсем друго ниво. Приемаме, че всеки е с възможен потенциал, растеж, нали, прогрес, но ти веднага трябва да защитиш този трансфер. И, то не е трансфер, ами продължаване на договора. И той веднъж го защити. Стипич каза, че е добър футболист, нали, национал. Добре, не искаме да видим ти как ще го включиш в играта, да не е още от същото. Защото на всички ни дойде до тук за още от също. Така че рано е да кажа. Да, нали? Рано е, разбира се. Да. Но дано да излезе най-накрая. Този път нали, имаме уверението, че отгоре няма да му се налага. Защото това беше огромен проблем. Да, това беше най-големият проблем за мене. И той е абсолютно свободен да налага, да си избира, нали, да определя, да привлича футболисти. Ето, сега започва едно ново начало. Надяваме се то да даде добър резултат. Добро впечатление, все пак трябва да кажем, че направи новия защитник, който го взеха от Косово. Много добър, да. Аз три мача го изгледах, той два го пусна като... Централен защитник. Да, да в единия влезе резерва и мисля, че поигра малко като опорен халф, но онзи ден особено, то си личи от всяко докосване
Първо, позиционирането му е много точно. Едни диагонални пасове. 2-3 пъти реагира, когато имаше така погрешни отигравани на негови съотборници и той успяваше да поправи грешката. Въобще този Делова може да се окаже много добър футболист. За него е платена, между другото, не малка сума. И той е национал. С годините не са му много. Изобщо е такива трансфери трябва да правят. Да, да не са много. Наистина, да. Аз мисля, че феновете ще изчакат. Няма да тръгнат сега. Абе, ние ще не сме шампиони. Те сами си казаха такова, че им трябва три трансферни прозореца да се направи този отбор, който искат да видят. Няма кой да чака три трансферни. Една година, да. Но да. Мисля, че тази година... Но лека по лека като запълнат. Но в защитата в центъра, така, имаме футболисти. Дори тези две момчета, Илиев и Иванов, и те се включиха добре. Аз смятам, че много, много силно се нуждае ЦСКА от флангови футболисти. И като бекове, и като крила. Добре. Шпола-колета, видим таблицата с така приблизителни коефициенти за шампион на България. То е ясно, че Лудогорец е абсолютен фаворит, но мен ми направи наистина интересно впечатление. Таблица победители да видим с това. Ето, сега ще видиш, че Черноморе ги дават на трето място. Да, Лудогорец 1.33, средни коефициенти. ЦСКА, така го гледаш, в дясно е 4.20. След това е Черноморе 10, Левски е чак 21. И смяташ ли, че Черноморе, Левски е такава голяма разлика? Не. Ние преди малко съобщихме. Да. За мен за Левски коефициентът е много висок. Но Левски ще бъде преди Черноморе със сигурност. Това... Тази година смяташ, че това да. Ще бъде тройка. И Ботев Пловдив ще бъде преди Черноморе. Не знам дали две поредни години Черноморе може да направи подобен сезон. Отделно аз продължавам да твърда, че съвместяването на тази длъжност, национален треньор и клубен треньор, е некоректно. Това го няма никъде. Временно, да кажеш, ако нещо е случайно, националният отбор трябва спешно да се запълни някаква дупка, бих приел за няколко месеца. Обаче сега договора бе продължен с още 2 години, официално. Това е... Не знам защо го правим. Ние све сме някакси на кистерме. Винаги може да кажеш, че Илиян Илиев, дори да не е такъв човек, обаче оказва влияние върху някой футболист, като национален селекционер, за да си го вземе в клубния отбор. Освен това, той е, сега излиза, че със специален статут в Българския футболен съюз и той и неговия клуб, защото той е служител на Българския футболен съюз. И отделно, защото никъде това не го правят. Това е някакво временно решение, но както и да е, приели са го. За мен аз смятам, че и Левски, ЦСКА и Ботев Пловдив ще бъдат с по-добри шансове за титула или за класиране. Да, за по-напред, да. Класиране по-напред. Айде за титула, не знам. Но дори в зоната на фантастиката, така, тази хегемония се некога трябва да свърши. Да. В теория на вероятностите. И защо да не е тази година? Да, започваме, нали? Лудогорец отново ще има една много силна натовара на есен. Ако Левски и ЦСКА се възползват от това, завършат добре сезона, в ЦСКА няма те трусове. Надявам се. Вярно, че е така много оптимистично. Но защо не? Да, другите отбори са още рано да коментираме, защото поне на мен са ми голяма част от тях енигма, включително Локомотив Пловдив с Любо Пенев, 48 въобще не знам също какво става. В общи едини, наистина, като е Берое, дали ще почне, с кой ще почне и там тая енигма. Да видим и междувременно и програмата на първия кръг все пак. Какво ни очаква като мачове. Разбира се, дербито, да кажем, че вчера... Бяха сменени малко часовете с 30-ти минутки разлика. Това за вторите мачове ще помогне. За първите не виждам какво ще помогне. В 19 в Пловдив да играят Локомотив Пловдив и Арда. Едва ли ще е по-студен, отколкото 18-30. Но поглеждайки мачовете, ето два от евроучастниците в петък играят Черноморе срещу 19-48. Крумоград, Славия, някаква енигма са ми и двата отбора за момента. Локо Пловдив с Любо Пенев, казах. Локо София също нов собственик. Но това ще ги видим в бъдеще. Да. В Локо София, не знам, там нещата хищни не стоят добре.
Има нов собственик, който аз пък дочух, че бил много амбициозен. Фен на Локомотив си е, не е така спуснат от някъде. Винаги си е бил Локомотивец. Да, но защото те се нуждаят от много силна така инжекция, не само финансово. Това кретане на Локомотив София, не знам до кога ще продължи. Сега не знам, Крумовград с нов треньор. Просто са енигма всичките отбори. Интересно ми, аз първия кръг ще го изгледам с огромен интерес всичките мачове, за да видя горе-долу все пак със сигурност ще покажат нещо тези мачове. За мен, освен мача Черноморе ЦСКА 48, като доста интересен, много интересен ми е мача Септември Берое. Не ги знаем, да. Какво става. Въпреки, че ЦСКА в контролата ги смачка така, с един доста голям резултат, но те са енигма. Не можеш да разбереш енигма, как и що. Действително, ще видим. Добре, дай само една прогноза за дербито да те попитам. На кръгъло догоре ЦСКА. Смятам, че ще е единица. Не вярвам, че ЦСКА ще е едно хикс най-много. Ако ЦСКА така успее да направи и равен, ще е голям успех, но в момента... За момента по-вероятният резултат е единица и то с 1-2 гола най-много, тъй като Лудогорец в момента ще се пази. Дори и да поведе, той ще направи така, че да... Ще има мисъл, разбира се. Да, да. Завършваме футболна тема с това, че Килиан Мбапе днес официално подписа за 5 години с Реал Мадрид. А сега ще попитам така малко да разкажеш. Там чакат огромно представяне. То е нещо страшно. Е, страшно е, разбира се. Нямало билети на Бернабео. Еми, наистина голяма звезда. Няма как. Въпреки слабото му европейско, Мбапе наистина е топ футболист. Какво нещо е днес футбола? Какви огромни маси хора се ръководят и боготворят тези играчи? Това е. Сега, при... Ти ще кажеш, месец-два някъде поднови една рубрика, която работехме заедно още в ринг. 60 да. Секунди с Тодор Шабански. Преди да пуснем едно от видеята, които си направил, какво те накара отново да се върнеш към този формат? Аз отдавна формат? Да възстановя. Формата е хубав, защото той е много добър за интернет, където днес са повечето млади хора, защото накратко казва доста неща. Бързо се изглежда, в рамките на 60 секунди казваш доста неща, които имаш да кажеш. Тя е така аналитична рубрика и преди 10 години действително тогава правихме в ринг и вървеше по BTV радио. След това обаче така или иначе не можах дълги години да я възстановя, но сега успях, намерих малко повече време, но отдавна го мислех това нещо и така тръгна, доволен съм. Правя за лично удоволствие и за да мога да казвам някои неща, които са така в мене. Кой си ги мислиш ти? Да, аз по принцип съм такъв човек от години, че каквото ми е на сърце, това ми е на уста. Много... Със сигурност, познаваме се доста години и мога да го потвърда това. Да, така че тръгна рубриката, вече има 15-16 епизода, могат да гледат в интернет на този канал 60 секунди с Тодор Шабански. Горе-долу по 2-3 издания има на седмица. Смятам и да я запазя и сега по време на Олимпиадата. От мястото на събитието. От мястото на събитието. Да. Да видим сега един от епизодите, който беше миналата седмица. Така, с отзвук много голям, все пак около и коментари около това, което и ти коментираш. Здравейте! Точно преди 7 години световният рекорд на Стефка Костадинова от 209 см бе подложен на яростна атака за анулиране, заедно с всички по-стари върхови постижения. Ей така, от днес за утре искаха тези 209 см да се зачеркнат, сякаш никога не са преодолени. Мотивите тогава бяха, че тези резултати били постигнати отдавна в други времена, че подобни рекорди щели да останат вечни, което спъвало развитието и задушавало интереса към атлетиката. И въпросът днес в коментара е: къде са сега тези специалисти? Къде са великите разбирачи и функционери? Къде са загрижените за бъдещето на спорта? Защо мълчат, когато преди дни украинката Ярослава Магучих скочи 210 см? Какво е тяхното обяснение и къде отидоха техните прогнози и опасения за вечния и недостижим рекорд на Стефка? Времето от дистанцията на годините винаги е най-добрият съдник. Аз съм Тодор Шабански с днешните 60 секунди.
Какъв е отговор на твоите въпроси, които ги задаваш тук? Ами, питам аз и нямам отговори. Ти нямаш. Защото преди 7 години беше атаката много силна. Нали? Да се махат рекордите, че били вечни, че били постигнати с така, с това, в друго време и че я спъвали атлетиката. Питам сега и идеята е тук да провокираме просто размисли за това как по някой път много от нещата се отсяват през годините и по-късно историята показва колко са били нелепи, смешни и така нататък. Сега имаме едно постижение от 2010 и то оборва всякакви предишни така авторитети в кавички, които смятаха, че рекорда на Стефкаша е вечен и никога няма да се подобри. Същевременно, само затварям така темата, защото тя е много интересна и действително провокира много реакции сред българите. Сега постижението на Магучих я задължава и така я поставя в една много сложна ситуация. Тя или от тук нататък трябва непрекъснато да скача, както Стефка скачаше, тя има скокове на 28, 29, 27, и за да си защити, че не е случайно. Че не е случайно. И е чисто и така нататък, да. А другото е, ако тя остане на 2 и 3, както е до сега, нали, тя има 2 и 6, обаче преди 3 години, но този сезон, общо взето, там варират резултатите. 2 и 1, 2 и 3 и изведнъж да скочи 7 см отгоре, това е голяма отговорност. Голяма разлика и сега, действително, тя трябва да защити това нещо. Да, но да скача поне 2 и 6 и 7, а не точно да така мине пак на 2 и 2, 3. Да, точно за това говорим и с това затваряме тази тема, защото тя се оказа много болезнена за българите. Те си имаха този рекорд за свой, той беше за техен, нали? 37 години хищна са малко. Е, как са? Това е половин човешки живот. И направеното от Стефка е действително с него може да се гордеем. Дори този рекорд вече да не е, нали, на Стефка, ние трябва да знаем, че това, което тя направи, е нещо изключително. Със сигурност е изключително и ще остане във времето, въпреки че вече не е, нали, световен рекорд. Ами тя каза в едно интервю скоро, много ще ми е интересно, ако бяхме едно време една до друга в сектора. Да. Защото Стефка постигна рекорда си в периода на една страхотна нейна хегемония. Тя просто мачкаше всички. Да, това, по времето на нея всички знаеха, че тя е много-много над останалите. Точно така. И тя има почти 200 скока над 2 метра. След 10 дни, поредно предизвикателство, България на Олимпийските игри. Ти си представяше на Олимпийския комитет, на нашата делегация. Какво да очакваме? Аби, от да България. Да очакваме. Неоптимистично. Нека да сме оптимисти. Имаме основания да сме оптимисти. Особено на фона и на миналата Олимпиада. Миналата Олимпиада. Ме изненадаха, трябва да кажа. Да, много хора бяха настроени негативно, но действително беше си много добра Олимпиада. 6 медала, 3 от тях златни, всичките на дамите. Сега се надяваме да се включат и мъжете. И трябва да кажа, че тръгвайки за поредната Олимпиада, имаме много повече шансове от Токио преди 3 години. Това не е гаранция. Нали? Но все пак сега имаме спортисти, които действително са с превъзходство над своите съперници и би трябвало по всякаква логика те да вземат най-малко медал. Говоря за един Карлос Насар, който действително превъзходството му в вдигането на тежести, то няма в момента друг щангист, който да е толкова силен в света, както Карлос. И ако не стане някакво чудо, той би трябвало да е абсолютно сигурен. Имаме една много силна тайкундистка от Иран, която бе натурализирана и която има бронз от Олимпиадата в Рио. На миналата Олимпиада е пета с отбора на бежанците, Кимия Ализаде. Нашите гимнастички винаги в художествената гимнастика са сред медалистите, така че би трябвало и там. Особено като ги няма Русия, да, малко по-лесничко, на пръв поглед. Борците ни имат своите шансове, те са с най-много представители, шестима, и боксьорите. Това са спортове, които, както се казва, по традиция България е силна, също така в джудото,
Нека не забравяме стрелбата, макар че при Антоанета Костадинова, която ни е силната в момента създателка, има един проблем с болки в ръката и които тя не може да се отърве дълго време, дано по време на Олимпиадата, тъй като това ще е трета или четвърта Олимпиада вече за нея. Тя на миналата спечели сребро, остана за малко, на малко от златото. Интересно е, че сега... Спорта стрелба винаги не е изненадвал положително на олимпийски игри. Не, там сме с традиции, ние сме със школа, да. Не, но положителните емоции са винаги повече от отрицателните. Така е, а да не говорим друго, че стрелбата винаги, Стефан, е заложена в началото на олимпиадите. И действително, когато дойде успеха, той е много чакан. Докато штангисти сега, в последната седмица, така е сложена програмата. Штангистите са накрая, така ли? Штангисти... Тогава да чакаме да, на 9 май, август. 9 август, от 16 часа българско време, вдига Карлос Насар. Така че тогава всички да нека... Вземе. От сега, 9 да. Август, да знаем, че трябва да гледаме Карлос. В края на Олимпиадата завършват боксерите, нали? Те са през цялото време, но финалите. Да. Борците са втората седмица. Таекондото също е, мисля, че на 6 или на 7, но и той е в края, както и художествената гимнастика последните да, 3 дни. Така че в последните дни винаги така очакваме повече успехи. И много интересни спортисти имаме в плуването, макар че нали, трудно е да очакваме от тях медали, но те правят много силни олимпиади. В Токио нашите момчета млади, сега имаме Епитропов, също така Йосиф Меладинов е там, Георгиева и една много талантлива фехтовачка Йоана Илиева. Да. Това ще го гледам наистина с голям интерес да, представянето на Йоана. Която взе бронз на световно първенство за жени. Първия ни бронз в фехтовката. Нека не забравяме и други спортове, нали? но имаме си своите шансове и смятам, че това ще бъде една добра олимпиада, силна за България. Домакините Париж са за трети път, имат опита. Притеснени много от най-вече съображения за сигурност, тъй като особено на откриването, откриването ще бъде на Сена. За първи път извън стадион на Сена. По 6 км протежение по реката, от изток на запад, така с залеза, ще се движат 100 лодки, в които ще бъдат делегациите. А трибуни отстрани на Сена ще бъдат изградени за 600 000 души, от които 250 000 ще бъдат с билети, а тези по-горните трибуни без билети, но все пак ще минават чекове за сигурност. Толкова хора едно събитие никога не са гледали на живо, нали? 650 000. Като тези лодки, продължение на 6 км, ще минат по 10 моста на Сена, река Сена и ще костират пред Айфовата кула. Впечатляващо ще със сигурност. Да. Не знам дали ще успеят да организират плувните стезания, този маратон. Много се говореше за това, но там не е много чистичка водата. Все повече се заговаря за вариант Б в едно езеро, където ако не стане. Да. Между другото, трябваше да направят тестове юни месец, но казаха, че... Трябваше и Макрон да беше казал, че ще плува там. Там са изразходвани над 1 300 000 000, за да се изчисти Сена, защото това е стар град с стара канализация. Дано да успеят, нали? За много амбициозен план е. Ще видим. Наближава след 10 дни. И днес има новина все пак олимпийска от България, да кажеш да. За нея. Тъй като в каяка имаме една квота и тя бе извоювана от Яна Георгиева, но с нея се случи така, че тя бе под атаките, да кажем така, на допинговите служби, тъй като два пъти не се беше явила на допинг контрол. По-скоро не са я намерили на дадения адрес. Не, че не се е явила умишлено. Сега тя имала своите обяснения, основания и при преразглеждането вчера излезе в арбитражния спортен съд в Лозана решението, че КАС, този съд, приема аргументите на Яна Георгиева и я връща правата. Ще може да участва. Между време обаче Български олимпийски комитет трябваше да зададе до 2 юли всички участнички и там бе записана Памела Иванова. Но в момента стартира процедурата още днес, тъй като днес получихме в БОК писмото, заедно подкрепено с решението на КАС и стартира процедура. Тя е сложна, но ще стане, за да може Йоана да участва, тъй като тя си е извоювала квотата, макар да не е поименна.
Добре, сме да завършим предаването с едно събитие от уикенда, където ти беше също участник, но аз винаги съм искал да се показват такива събития, защото в общините показват на младите как трябва да спортуват и за здраве. Ще помоля колегите да пуснат кадри от летния фет на Витоша и да кажеш някакво думи за това събитие. Да, организира го София, Европейска столица на спорта и Столична община. 10-то поредно издание. Тази фондация организира почти 100 събития през годината. Те са насочени към масовия спорт, към младите, към тези урбан дисциплини. Затова не се отразяват чак толкова, но действително, както каза и ти, те са много полезни, защото дават повече възможности. Виждаме колко много хора има. Да, въпреки че други години имало повече хора. Може би сега тази жега нещо така ги смачка хората. Имали сме много други години повече участници. Но така или иначе, това е едно от събитията, с които през целия месец ние имахме изподелени игри на иглики на поляна. Също Витоша 100, това е победителката Маринела Нинева за пета поредна, не поредна, но пета титла от 10 общо издания за Маринела Нинела в бягането. Имаше планинско бягане и планинско колоездене, но завършва една поредица от Витоша 100, обиколката на Витоша, споделени игри, Витоша летен фест, и сега следващото събитие ще бъде на 27 август. Мисля, че тогава се пада последната неделя на август, което е изкачването от НДК до Черни връх. Много интересно състезание. Хората, които искат да се запишат, има отворен Фейсбук, има отворена регистрация, така че призоваваме. Супер! Нека повече хора бъдат в планината, на въздух, сред природата. Абсолютно. Спорта е здраве, макар и клиширано. Така е, да. Благодаря на Тодор Шабански за днешното участие в предаването. Благодаря на всички зрители на ТВ1. Гледайте, разбира се, и следващия вторник, когато основната тема ще бъде старта на българското футболно първенство. Приятна вечер, дами и господа!